Мислите си, че можете да излезете от аквариума, но в същото време вие не можете да излезете, защото държавата не ви предоставя нужната сила и нужната привлекателност на такава държава, в която може да се създава нещо и може нещо да се прави. И повечето хора си мислят, че мизантропството и седенето на едно място ги прави по-умни и по-широкоспектърни, но това изобщо не е така. Те жестоко се лъжат. Ами ако, например, някои хора не са свикнали да живеят на едно място, ако искат разнообразие, ако искат нещо по-друго, държавата трябва да им го предостави. А тя в същото време ги тъпче и ги мачка и те искат да се освободят колкото се може по-бързо от прищевките на дадената нация, която нищо не прави за тях. Естествено, че ще искат да емигрират. Естествено, че ще искат да се махнат. Естествено, че ще искат да имат повече пари. Естествено, че ще искат да се освободят, защото това, което предлага държавата България, никоя друга цивилизована държава не може да го предложи в широкоспектърен аспект. Общо взето, така стоят нещата.